Големия концерт беше наистина голям по отношение на пауър и на заряд и на всичко. Показахме за сетен път, нали, че рока ще победи. Тома, ти си с най-уникалния глас Music Idol. Леле, никога не съм очаквал, човече, поп-фолк певица да ме похвали така. Сило, благодаря ти, но все още не си чула моето истинското място. Чакай го. Той е голям чаровник. Това е човека, който израства от началото на Music Idol до сега. Някак си е освободен от чувството да се бори с това, което прави. Просто си пее и пее много добре. Пее по свой собствен начин. Любовта си ти дадох, ти пък стигна до края. Тома, трябва да изпея песента "Обичам те". Тома и Азис събрани заедно. Да видим какво ще излезе. Някои приятели ми казват: ма как може? Така може, това е шоу и аз ще го направя и мога да ви кажа: ази се, пази се! Дами и господа, Тома! Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърш само за теб. Помислиха, че всеки правото има пътят си да избира и да бъдеш щастлив. Обичам те, искам твоите ръце, обичам те да милват моето лице, обичам те до Бога и аз без теб не мога. Не знам къде си идиш, и да зная. Любовта си ти дадох, ти пък си я до края. В задна клетка няма аз да те сложа и да искам не мога, просто имаш гриле. Ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за теб. Помислих си, че всеки правото има пътят си да избира и да бъдеш щастлив. Стават хората на крака без им кажа ставите, те стават като след, че има нужда. Благодаря ви. Ай, супер. Не знам с какви думи да започна. Аз знам. Джекъл и Хайд. По-добре си трайте! По-добре и двете си трайте! Защо бе? Защо бе беше... По едно време беше много отчаян. Сега въобще почна да се мъчи как Тома ще запее песен на Азис. Почна да страда, обаче след това грейна. Каква хубава песен на Азис, нали? Нали? Това е снимата! Супер! Направихме!
Ама, трябва да ви кажа, че песента наистина е много хубава. Това изпълнение също, но и самата песен наистина е великолепна. Браво, Тома! Ако трябва да говорим сериозно сега. Миличка, обичам те. Тома... Коя е тя? Кой? Това е моята приятелка Александра. Ела! Хайде. Ела да го поздравиш. Това е моето пиленце! Господин Кадисян, имате ли нещо изпълнението да кажете от това? Не, аз оставам на моите две колежки да се изприказват тази вечер. Аз си представям как след изпълнение на Зиси, след края идва китайци и го привлича и пиленце! Това е моето пиленце! Не, ние не сме свършили, но както и да е, вече мина. Да чуем Преслава какво мисли. Все още клати глава така. И след това накрая, yeah. И аз си казвам, yes, baby. Преслава ми е много добра приятелка. Вие сте приятели, така ли? Да. Много. Да ти имам приятелките. Крепостта на поп-фолка се пука! Уважаеми зрители, ако искате Тома да продължи смело напред, изпратете SMS на